се за един мултимедиен свят с Nokia Lumia 625. Улови емоцията в 5 мегапиксела и пренеси настроението върху дисплей с много възможности. Открий предимствата на новите технологии с бърз и мощен процесор. Сега върни стария си телефон за рециклиране и вземи 50 лева отстъпка за нов смартфон. Единствено от Global. Германус. Само попитай.